Ние продължаваме с анализа по тази тема. Трябва ли някакви превантивни мерки да се вземат на национално равнище в държавата? Обсъждаме с вирусологът професор Радостина Александрова, която е наш гост. Добро утро. Добро утро. Чухме сега за двата случая, регистрирани в България. Да. Въпрос на време ли беше, професор Александрова? Да, въпросът беше не дали, а кога България не е изолирана от света. На 22 юни Европейският център за контрол и превенция на заболяванията съобщи, че само в Европа случаите са 2746. 29 държави. Над 3000 вече са случаите в световен мащаб и около 80 и над 80% от тях са концентрирани в Европа. Как да си обясним обаче, при положение, че всички казват трудно се предава, а случаите малко по малко растат, минава от държава в държава? Как си го обяснявате вие? Значи вирусите не признават граници. Той се предава много по-трудно, този вирус, в сравнение с SARS-CoV-2, например. Но във всички случаи, вече веднъж тръгнал да се разпространява, той би могъл да се разпространява и може би тук е момента да кажем пък как хората биха могли да се предпазят. Това, което бихме могли да направим, и аз вярвам, че правим, това е облична хигиена. Разбира се, респираторен етикет, така наречения, и ограничаване на сексуалните партньори. Според Европейския център за контрол на заболяванията, в момента, независимо от иначе за широкото население, риска е нисък. При тези хора, които имат множество сексуални партньори, рискът е висок обаче. И не говорим само за еднополовите сексуални взаимоотношения. Да, това е вирус, който би могъл да засегне абсолютно всеки един човек, стига да е бил в достатъчно така близък контакт с инфектиран с вируса на маймунската шарка. А има ли вече доказателства за така наречените развъдници, места, където вируса се разпространява по-бурно? Четох за случай в Испания, където повече от 20 души се заразяват в сауна. Да, това е наистина направи впечатление на специалистите. По принцип се смята, да, наистина към момента такава информация излезе, че така немалка част от случаите са при мъже, които правят секс с мъже, но това не означава, че те са по-уязвими от останалите. Очевидно вирусът просто е влязъл в тази общност и затова се разпространява там, за което вероятно са допринесли някои събития, да речем в Испания, сауната, също някои фестивали. И пак да повторя, че това е вирус, който може да бъде предаден въобще при близък контакт. Не всеки близък контакт е сексуален, така че никоя група хора не бива да бъде така посочвана с пръст или пък да се смята за абсолютно защитена. Мъжете са хоспитализирани, има ли обаче ясен протокол за тяхното лечение в България? Това, което все пак светът трупа като опит, това е един вирус, който от 1970 година все пак е познат и се среща при хората. Но в момента нещата, които са различни, са точно това, че случаите са, както вече казах, повече от 3000 в 5 от 6 региона на Световната здравна организация, в повече от 40 държави, като в огромната част от тях до момента никога не е имало такива случаи. Въобще случаите извън ендемичните зони, ако изключим онова огнище 2003 година в САЩ, с може би повече от 40 инфектирани, са буквално по-малко от пръстите на едната ръка в Великобритания, САЩ, Сингапур и Израел, така че сега се трупа опит. Сега, добрата новина е, че повечето от случаите в момента протичат с така лека клинична картина. Световната здравна организация съобщи на 15 юни, че има случаи на атипично протичане. Какво имат предвид? Да речем това, че е възможно обривът да е изключително локализиран, дори да става дума само за единични лезии, дори само за една лезия. Да, от една страна това е много добре, от друга страна обаче това пък винаги така може да бъде и една опасност вируса да се разпространява скрито. Въобще едно от предположенията е, че най-вероятно вируса се е разпространявал известно време скрито. Факт е, че 98% от случаите са идентифицирани през май месец, след като Великобритания съобщи за първите случаи там и това привлече вниманието на световната медицинска общност. Просто преди това никой никъде от медицинските специалисти не е очаквал да срещне това заболяване. Така че да, това има значение и е възможно истинския брой на случаите да е по-висок. Между другото, това, което в момента трябва да внимаваме, освен че хората, които са инфектирани, разбира се, трябва да бъдат, да бъдат изолирани, така че вируса да не се предаде на други хора, но също така трябва да бъдат пазени и домашните любимци, защото това е вирус, който засяга също така и животни. И въпреки че към момента няма, повтарям, няма данни. Как можем да разберем? Значи към момента няма данни, че може да протече инфекцията от човек към животни, но теоретичен риск съществува и за да не се стигне до това, да се създадат резервоари.
особено в региони, където до сега този вирус не е бил разпространен. Това е всъщност идеята. В Великобритания вие няколко пъти споменахте, ваксина срещу едра шарка ще бъде предлагана на рисковите групи. Споменахме кои са те. Доколко обаче една такава ваксина ще ни пази и срещу маймунската вариола? По принцип, данните, които имаме, е, че ваксината срещу едра шарка осигурява 85% защита, само че тя не се употребява от края на 70-те години на миналия век. Моето поколение е ваксинирано. Факт е, че в момента голямата част от хората, които са инфектирани, са във възраст по-ниско от 50 години, което означава, че са от поколения, които не са ваксинирани срещу едра шарка. Иначе да, такава ваксина би могла да се приложи, както при хора, които са били в контакт, особено до четвъртия ден. Това може изобщо да предотврати инфекцията. И също така при хора, които поради естеството на работата си са ежедневно изложени на риск от подобен контакт. Професор Александрова, трябва ли сега тези регистрирани случаи в България да бъдат под карантина, колко дълга да бъде тя, ако правим сравнение с коронавирусната инфекция? 21 дена е по принцип, тъй като това е така латентният период, който е най-дългият описан. Но всъщност Световната здравна организация каза, че трябва да се изчака. Те преминават своето развитие тези лези, но в момента, в който образно казано коричките или струпите вече паднат и отдолу израсне здрава кожа. Така че да, между другото вирусът в сравнение с SARS-CoV-2 е по-дълго време може да се задържи върху повърхности. Така че особено там, където, тъй като голяма част от хората всъщност са вкъщи под карантина в световен мащаб, може да стане предаване също чрез някакви общи вещи, прибори за хранене, кърпи, дрехи и така нататък. Така че идеята е тук също да се има предвид и да се внимава. Прави ми впечатление, че случаите на COVID нарастват поне в днешния ден. 320 случая или над 10% от тестваните. Имате ли представа на какво се дължи това? На изключително бързо разпространяващия се омикрон, който виждате, че създаде доста свои така потомци, цяла фамилия. BA4, BA5, това са тези, които сега, може би, имат най-голям потенциал да се разпространяват. А иначе към момента единственият вариант на вируса, който представлява безпокойство, това е само омикрон. Дори Делта вече беше детрониран. Това са данни отново от Европейския център от месец юни. Но общо взето в страните, в които има високо вакцинационно покритие, независимо от увеличаването на случаите, драма няма. И последно само да кажа, така и така се заговорих, че излязоха преди дни последните инструкции на Американския център за контрол на заболяванията. Те там предлагат такава ваксина и я препоръчват при всички на 6 месеца и повече. Да. Благодаря ви, професор Радостина Александрова, гост тази сутрин. Ние продължаваме с новините и Виктория Готева.